Здравейте, приятели! Днес е денят, в който малко ще си почина. Ще дам спокойствието, което заслужавам. Защото, както знаете, може би не знаете, но аз работя в държавната болница в Пазарджик като санитарка и днес ми е почивния ден и съм решила да отида до зоологическата градина и да видя животните и хората, пък и малко да се почина и да правя нещо, което заслужавам, нали, в почивния си ден, нещо полезно да свърша и аз, защото не може постоянно от работа в къщи, от вкъщи на работа и да нямам собствено време за себе си. Понеже аз в момента съм навън, времето е прекрасно за разходка. Искам само да ви кажа, че нещата, които виждам, не ми харесват, особено по магистралите. Катастрофите, които стават в днешно време, са изключително начесто вече почнаха да се случват катастрофи навсякъде и това не е много добре, като имате предвид, че сме в България и че много неща се случват по пътищата. И моля ви, бъдете по-внимателни, когато отивате на някое мероприятие или на някое събитие, независимо къде, бъдете внимателни по пътищата. Това е моя съвет към всички, които имате книжки, за да не ви бъдат отнети. Моля ви, бъдете по-внимателни, когато шофирате, особено когато наближавате пешеходните пътеки. Много внимателни бъдете и се съобразявайте с каква скорост шофирате. Това е от мене. Хубав ден на всички!